Давид Михайловски от 9 до 4 години. Следна е Александра Попова от 9 до 4 години. Мексикачи Анталена Гоцеска от 9 до 4 години. Ударница на Мартин Минчевски от 9 до 4 за контролиране на личност. Ударница на Филип Георгиевски от 9 до 4 години. Ударница на Лука Дамянов 9 до 4 за контролиране на личност. За постигнати успехи от надпревари. Пофалници на Деника Спасенска от 9 години за участие на държавно правителство в кошарка и фрлане Гюлен Атлетика. Пофалница на Фросина Десподова от 9 до 3 за участие на държавно правителство в кошарка. Пофалница на Елена Ангеловска от 9 години за участие на държавно правителство в кошарка и тръчане на 100 метри и 300 метри. Пофалница на Мелани Ивановска 7 години за участие на държавно правителство в кошарка. Пофалница на Ана Ангеловска от 7 до 3 за участие на държавно правителство в кошарка и тръчане на 300 метри. Пофалница ги апремени зимата сестра ведеки дали на летен камп. Пофалница на Елена Стоименовска от 7 до 4 години за участие на държавно правителство в кошарка. Пофалница на Фросина Георгиевска от 9 години за участие на държавно правителство в кошарка. Именно сите участници на държавното правителство в кошарка го освоя отличното второ место. Пофалница на Магдалена Гоцевска 9 до 4 за участие на държавното правителство в кошарка. Исто така и Драгана Димитровска от 9 години участника на държавното правителство в кошарка. Пофалница на Елена Ангеловска от 9 години за участие на държавен надпревар по география, втора награда. Диплома на Давид Ивановски от 9 години за освоено трето место, примерната математика. Пофалница на Бисера Дончевска от 4 за участие на държавен надпревар по природни науки. Пофалница на Давид Ивановски от 9 години за държавен надпревар по физика. Пофалница на Антонела Николовска от 5 до 3 за участие на държавен надпревар по английски език. Пофалница на Брайан Иванов от 5 до 2 години държавен надпревар кенгуру.
Пофалница на Филип Георгиевски 9/4 државен надпревар млади лицитатори. Исто така и пофалница за Александра Попова 9/4 државен надпревар млади лицитатори. Мари Давид Михилов 9/4 државен надпревар по предмина. Диплома на Мартин Милчевски 9/4 за освоено второ место, категорија електроника. Исто така диплома на Лука Дамјанов 9/4 одделение за освоено прво место, категорија конструкторство. Фалница на Дарија Ефтимов од 7 одделение учество на државен надпревар по географија, втора награда. Фалница на Ана Ангеловска 7/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Диплома на Ина Мишева 8/4 за власт меѓу првите 5 за учество на меѓународната олимпијада и освоена трета награда на државен надпревар по хемија. Пофалница на Никола Дончевски 6/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Дами Ивановски 6/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Лука Велков 6/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Јана Попова 6/1 учество на државен надпревар по географија, втора награда. Пофалница на Љупка Стимовска државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Бојана Георгиевска 6/1 учество на државен надпревар по географија, трета награда. И пофалница на Антонио Тарасов 6/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Ана Ивановска 6/3 учество на државен надпревар по географија, трета награда. Пофалница на Вања Георгиевска 6/3 учество на државен надпревар по географија, втора награда. Диплома на Филип Георгиев 6/2 за освоено прво место и прва награда на финалниот